хубав лош, що са отдолно съществува. Какво смята за делото? Смешко да ми се притисне. Адвокат Янев съм от адвокатска колегия Варна. Не виждам кое обосновава вашия интерес към това дело. То е най-обикновено, както всички останали, се гледат всеки ден в тази зала. Делото е насрочено по съкратената процедура, касае се за средна телесна повреда, съобразно фактическата обстановка на обвинителния акт. Така че за мен е необясним вашия интерес към това дело, но това си е ваша работа. И все пак клиентът ви стана известен с снимките на заснетите полицаи в колата. Добре, но то е друг предмет, друго дело. И това мога да ви кажа по настоящия казус, пък вече съда ще го решава по същество. Да, добре. Аз чета документите, Добре, да. което ми подсказва, че би могло да се гледа друг ден, не днес да се реши по същество.